What the fuck? Ето кому стана, бе, брат? Или? Майко! Ухо. Аре, влизай. Ще някъде, влизай с мен. Чисто. Нататък, бе! Майко! Моя къде ходи ботът? Какво правиш, бе? Ти ви, но... Чай ще ги замбера смок малко. Аз къде съм? Удари, бягай! То се удари в клона на дървото, брат. Оле, някой наби. Ето, виждаш ли го то? Сега къде кросва дървото. Сега го убиваме в гръб. Гръб. Нокнат. Още един, аре, бе, какво правиш? Обаче, ето, айде. Мирясай. Дай ми 2 Red Bull, че си взимал 8. Аз ги видях. Идеалното хращче. Джик. Какво става? Как да се напълня? Ари, че клик, ама той не е с такова. Аре, бе. Моя отдавник. Чакай. Оле, бой. Майко, видях. Лягай долу, лягай. Бързо потъпи се. Аре, бе, моя що ли се тъпи? Аре, тук е. Ма трябва да излезем, брат. Не, братя и сестри. Everybody put your hands in the air. Айде, бе, мишки. Какво стана хуйо и гранати, хвърлих им само един смок. По-надалеч виждаш. С него. Все едно 4 Какви са тия музики, бе, брат? Тия музики, бе. Тук е лутвано. Има и музики, затваряй, бързо, излизай. Казвам ти, някакви музики почнаха. Ари, бе, идвай, бе. Какъв е то дет ми звъни в Дискорд, бе, брат? Честно ли, бе? Да, бе. Какъв то човека? Зад, ако има и... Ма фо се удрят? По макския мотор на моеба. It was at this moment that he knew. He fucked up. Убихме се. Жив ли си? Това е. Ти няма да караш повече. Мамо! Ари, не! Не. Ма къде се удари? Майко! СОС! Един път ми стръмнах са, бе, бе. СОС! Що не ми го запазите и умирани сега? За кути? Или колко мога да взема от тези? Чакай, слова на четворка горе. Боже, господи, вземи още. Къде е заемката патроните? Ще се умрем. Продължаваме да го мутнеш, Ламере, гледай. Чай да фърля то пистолет, взимай го, ако искаш. Сега съм че накрая ще умра. Левел 3 каса, чакай. Осмицата искаш ли си? Ела. Не искам. Няма ли да играеш, бе? Не. Имам 4. Що така правиш? Чакай. Сега ще за после. Ма не, махаме тази помпа, ще взема малко патрони за калак и ги Те пробвам. се пуснаха надолу.